Да проведем редовния семинар на клуба към предстоящите сделки, които имам като идея. Ще обсъдим и ваши въпроси, идеи, ако имате някаква неяснота. И също въпроси дали могат да се поставят теми за семинари. Предишният семинар беше за ГАП. Даже не си спомням от кой беше. Постоянно всеки от вас може да постави всяк за интерес. Ще разработиме и Мария. Отдолу едно бутонче. Като на всички сентерлан. Проверковата система на лаптопа или на телефона, където се е вързала, би трябвало да се чува. Митко. Същото ли за Митко? Според първоначалния план в началото на седмицата. Както знаете, няколко идеи имам. Едната е на златото, сега ще обсъдим неща. Имам я за доларски долар, новозеландски долар, американски долар, петро, евро, канадски долар, иена. На идея днес сутрин канадски долар, швейцарски франк, което също е фундаментално изглежда добре. Една идея за захарта, според мен също е добра идея и това ще обсъдим. Двойки ще преценя на момента коя с най-голям потенциал да влезе на дара. Как нямаме никакви други позиции. Позиции касирахме миналата седмица и вече търсим друга. Но тази седмица е до 21 часа основния лихвен процент в САЩ, който според е запазен на процент нивото, което в момента. Оттам спекулации, че са много добре, че върват супер и така нататък. Ще на долар и след това ще търсим входове в посока антидолар. Започваме курсата евро-долар. Дневна графика, какво се случва. Ето. Тук само да допълня. Ако имате някакви въпроси, каквито и да било, всеки един от вас може да въпроси по всяко време да ме прекъсва и така нататък. Само да, тук се изключва звука. Така. Какво виждам на двойката евро-долар? И много от тук. Това е графика. Копираме. От трета вълна. Като имаме седмична графика и виждаме съвсем ясно тези три вълни. Тоест имаме
корекция, втора вълна, отново корекция, трета вълна. Като тази вълна все още не е завършила. Интересно е, че тя завършва. Завършва една зона, която е много интересна. Тоест зоната 1.20, 1.10, 80, може и малко по-нагоре да отиде да направи спайкчета. Защо? Защото она сега е доста силна съпротив нагоре. Виждате ето тук на седмична графика, ето тези кендели. Тук тази зона и тук отново тази зона. Тоест зоната около 1.10, по-ниско, тук виждате, че имаме 100-дневния Moving Average, което е малко преди вълната на 1.10 се получава. Е много силна като съпротива, едно, че това е психологическа граница. Имаме трицикъл технически нагоре и понякога големите играчи ще търсят касиране на вече ще създаде движение на предвид антидолар движението, което очаква. И на дневна графика виждате, тук има гап, който още не е запълнен. Ден от изборите във Франция, нали, които имаме отново долу. Процентите са много близки. Не бъде, но спомен ще спечели Макрон, който е президента от мъжки пол. Просто французите не са готови за жена, според мен. Лично мнение. Те също имат и голями разлики в политика, ще предприемат, но ще спечели, което създаде евентуално още малко движение нагоре на $2. Пътя до вечера е възможно да падне до тези нива. Ето. И това ще бъде в неделя и ще тръгне много рязко на горе. Посока. Запълне вълната на седмична графика, което тук е много далеч. И този силен кендъл, който е. От седмица от тук нагоре са около 120-130 пипа. Може по-гава ще търси това входове надолу. От тук не бих рискувал, еврото е много рисково. Заради борите в Франция. Да рискуваме, има доста двойки, които са по-ясни като техник-ментално и голям потенциал. Въпреки това, аз все пак мисля, че е скъпне спрямо долара. Графика виждате трите вълни. Седмична графика надолу търсим евентуално тук надолу. Това е евентуално двойно дъно. Ето тук. Тук. Но за бъдещ период. Т.е. тук до тук може да опитаме нещо, което е 600 пипа плюс. Но на етапа е още рано. За мен евро-долар все още има за нагоре. Както виждате, гапа се запълва толкова време. 4-часова графика имаме един рейндж около 40 пипа плюс-минус. Даже няма и толкова. На една графика абсолютно същото. Въпроси по евро има ли? Имате ли въпроси по евро-долар? Слушай. За $100 го, както казах, изключваме от страната, поне на този етап. Мисля, защо? Нямаше по евро-долар, на паунд-долар. Сега дневна графика. Тук.
Ето ги, е вълна. Тук по-нагоре. Коне. Ето. Вече е завършена. Ето тук. И сме в зона, която е нямаме пробив на 200 дни на графика. С пълна корекция поне до 200. Графика обаче също. Тук са образувани вече много хубаво. И тази зона, която се намираме в момента е на 29. 30 е доста силна съпротива заради тези кендали назад. Виждате ги тук. За да пробие това нещо, тази трябва да събере малко ликвидност, т.е. да падне до поне 26. И 30 плюс първо и след това да падне. Ския паунд е доста неясен, защото той фундаментално, според мен, дори цената му в момента е доста под цена, което като начало. Във всеки един момент може да рали нагоре от 300 пипа плюс. Обаче няма кой да го предвиди, може да няма новини, може да няма нищо. Просто ще отиде нагоре, дори и повече. Защо? Защото фундаментално е подценен. Това движение надолу беше породено от Брексита. Знаете, имахме едни стари сделки на това тук, които по-миналата седмица мисля. Тук да ви повторя отново, че риск менеджмента, т.е. да влиза умело в пазара, една сделка, само защото такива спайкови манипулации да влезли премерено, това т.е. не ви влияе на търговията, да търгувате в един момент нещата. Така има възможност да се осредни. Знаете, там направихме 2 или 3 сделки от паундехме по етаме тук на тази вълна, мисля, че беше. Това ли сметката, просто нямате варианти за действие. Това не съветвам да го правите. Въпреки всичко, за мен паунд-долар е още нагоре, въпреки че има две вълни нагоре. Но можно ето тук малко да коригира поне до тук. Ето. 26, 26, 20, 26, 30. Като подка се явява поне на дневна графика, може да отиде до тук надолу и след това рязко нагоре. Менталната, както ви казах, под на британския паунд, и там съм на страна. Мисля да рискувам, тъй като нещата са неясни. Поне на етап. Виждате един рейндж. Виждате какви малки измъчени кендери, просто дори за скалпиране стават. Въобще се прави на паунда тук. На графика тези изглеждат големи, но всъщност не са големи, защото са 4 пипа плюс-минус. Прави спайкове, пак обръща и пак в изходна позиция. 10 пипа не си заслужава да рискува, разбира се. Не прецени, че това е удачно. Така взето паунд-долар, според мен, въпреки че има два завършени цикъла, ще направи дребна корекцика. Най-ново това е пак нагоре. Паунд-долар е още на този етап. Също като досвам да изключите паунда от стратегията си за търговия, поне за сега. И пазва може да поскъпне до рязко. Така за паунда и въпроси по двойката паунд-долар.
една секунда само малко водичка да пия. Ако си ги напишете. По прокси. Не. Пауър, не влизаш надолу. Опитах каква антидолар движение. Движение означава на американския долар. Което означава, че може да поскъпне. Тоест пак да отиде нещо както и евро-долар. Ясно дали ще тръгне от тук и дали ще направи корекция. Ако за корекция на пауър, което може, разбира се, да се случи, при цялостно варианти долар движение, което търсиме като входове, ти става 5 или 6 пъти по-голям. 5 или 6 пъти по-малък. Затова за удачно да го правим. Как да ти кажа? Разбрах. Насочи свободни средства в сметката си към други двойки. Защо? Добре, сме. Три калпираш, да. От цялото движението тук сега ще ти покажа 4 часова графика. Виж какво е. Това е цялото движение 40 пипа на 40 пипа надолу. Но скалпиране, виждаш какви са дребни кендалите и малки. Виждаш тето мижитурни. Тук дори не бих скалпирал, то просто не си заслужава. Освен супер изчерпано движение, да в другата посока. И това да излезе, защото виждаш, тук това е пак доджи кендъл, преди него някакъв мижитурен. Ето и несова графика. Това е на едночасова графика. Това е големите играчи. Ето, засилка, обръщане, засилка, обръщане. И виждате, че цената в момента е много до изходна позиция или на 20 пипа от нея. Така не би пипал и там. Така. Мария права. Десно. Влизат през мобилните телефони. Супер. Има такава функция на програмата, както има и запис. На сега може да го гледате колкото пъти искате. Ако имате въпроси, знаете, аз съм на среща. Това е с двойката швейцарски франк. Тук също имахме една сделка, отдавна също касирахме. На днес графика виждате, че той няма чава волатилност. Графика около единица в момента е 0,9910. Какво? Ето така. Долу. Ето вълна надолу. Кое графика отива до зоната, ето тук. 90. Ето. Секунда. Хоризонтална искам. Ето. Тоест вълни надолу. Първата. Ето. Втора.
Ако ще вземе за трета, зоната около 90, 0,97, 50. Но 5.30 имаме 200 дневна логична седмична графика. Ми там сила няма да има, но около тази зона може да окаже отново движението надолу, но текущ нива около 10 пипа. Ако е корекция хубаво ниво нагоре на дневна графика и на графика, ако видя поне корекция 90 до около единицата, тук е 200 дневния moving average на дневна графика, събират се и останалите ниво на съпротива поне за сега. От това може да търсим вход надолу. Но като швейцареца в последно време не е толкова волатилен и добър вход, може да го опитаме, и за сега такъв не виждам. Двойката долар-швейцарски франк ще продължи надолу, като до вечера след няколко часа може да направи корекция на, че виждате и на 4 часова графика един застой, корекция тук до 200 дневния moving average, около 100 и на часова графика също. Долар швейцарски франк е надолу, но и да тръгне надолу ще има корекция нагоре. Основният лихвен процент в САЩ. Особено голяма волатилност, ето го гапа от неделя, ето тук вижда. Запълни след това си седи цената на гап, т.е. тук е 60 пипа, за 60 пипа не си заслужава да рискувам. Просто защото швейцарския франк, знаете, че има около 25% златно покритие и от влиятелните хора в света и организации дължат парите в Швейцария и в швейцарски франко. Той да прецака собствения си джоб. Няма предполагам, това да е ясно. И по швейцарския франк на този етап няма волатилност. Той като цяло е стабилен. Другите играят с по 200 и нагоре пипа, това са 65-70 пипа, което е малко. На този етап казвам, съм го и от стратегията, поне за сега. Но банката за канадец швейцарски франк е доста интересна. На канадеца може там да опитаме нещо евентуално. Три второстепни двойки съм харесал, от тези 3-4 ще влезем вероятно на 2 от тях. Които реално имат най-голям потенциал. Най-вероятно едната ще бъде евроканадец, втората все още не съм сигурен, а ще покаже. Така и въпроси по швейцарец. Ако има двойката долар швейцарски франк, между други, защото го това, че всичко е ясно, което е десно, но не е добре. Пенчо, чудесно. Значи и другите. Митко ме чува, чудесно. Вече влиза в това, неки мората микрофона. Мерси. Знаете, че имахме проблеми с звука, но с която имаме в момента, за сега да има никакви проблеми, защото тя е на съвсем друго ниво, като синчески. По швейцареца не виждам въпрос. Само продължаваме нататъка с двойката долар-иен. Има хора
от клуба, които имат сделки на иената. Едни нива, нека от седмична графика. Сега успяхме да излезем печала с други съложителната печала. Трябва така, как да не малко се отдалечават, но смятам, че ще се оправи нещата. Така, как стои въпрос? По принцип, иената не движи еднакво спрямо останалите majors или така наречените основни валутни двойки. Защо е така? Аз съм много пъти. Това е заради валут на САЩ, който голяма част от него се държи от японците. И петно, лихвите по тези с различен падеж и така нататък са Япония. Поради тази причина може да има обратно движение на това на всички останали. Стилна отделно сметка на господин, знаете, че тя има отрицателен лихвен процент, минус 0,10. Това също оказва влияние. Но да почната специално от гледна точка на седмична. Според долар иена е готов надолу, даже може и по-сериозно има предвид. Значи първо, ето тук. Това е голема седмична графика, което е достигнало до между 10 и 61,8% корекция на Fibonacci. Спринджер и на 50-дневния Moving Average, което тотално е да започне вълна, но от друга страна е възможно да започне и вълна надолу. Тънко говорете кое е по-правилно. Въпреки че е доста неясна. Според мен следния начин. Тук е вълна надолу. Ето. Имаме. Това е втората вълна. Корекция. Трета вълна, която 105, но според мен е доста силно. За мен по-правилно е последния начин. Ето тук. Ще се зона 60-108-30. На дневка който не е напълно запълнен. Има 10-дневния Moving Average. Затова ще слезне поне до около 50. Или малко над тази зона, която ви каза. Защо тази зона? От тази зона тук ще образува двойно дъно на седмична графика и подкрепа назад във времето от тези кендели, които виждате в ля на екрана. Ето тук. И е до тази зона, но вероятно ще я приближи. Като говорим дневна графика, точно тук е и самия гап 109-109-50 и от нагоре. Докато даде въпрос, а поне до тук. Ето за 115, 115, 50 и после и на дневна графика цена дневния Moving Average, горния Bollinger, имаше корекция на тази вълна надолу и поради очакваното антидолар движение много е възможно долар иена да тръгне надолу. На 1% може да направи едно спайкче тук напред. Долу е да затвори този гап около 109 нивото и тук евентуално да търсиме входове нагоре от 15, което 600 пипа.
но яснота. Не също двойката долар-иена също съм изключил от единствено канадец иена присъства, тъй канадец е силно изчерпан. Иената да поскъпне, канадеца ще поскъпне повече. Според мен малко. Защо? Така, с две думи виждате на 4-часова графика един силен тренд нагоре. Ще направи корекция 110-50. На часова графика също. За корекция надолу. Въпросната е по двойката до иена. Флаг. Чакай да пнем. Значи имаме седмична графика. Имате ето това тук цялото. Го приемаш, че е така. Може да се приеме факт, въпреки че е доста голям. Мото отново потвърждава теорията, която ти казваш, че ще отиде поне до 115 долари. Така че добре, имате ли? Имате? Така. Виждала графика, задържа и не мърга. Така, долар движението, защо е толкова нагоре? Не ти разбрах въпроса. И долар иена, защото е толкова нагоре. Ага. Значи нагоре ето виж. Значи там едни и същи графики. Да приемем, че това е дневна графика. От това е долар иена дневна графика. От евро-долар отново дневна графика. Евро движение 350 пипа нагоре. Това е спрямо долар. Движение 4 пъти поевтяване на иената. От време. Си оценява. Тук са 5. Ги премериме и тук колко са. Тук дни. Тоест, евро къпва и иена. Причина, която обясних, защото долар иена в много случаи се движи обратно всички мейджорс, обратно всички останали. Защо ние държи голяма част от Съединените американски щати, които се плащат по този дълг и по Япония като цяло. От това като един огромен кредит, което просто казвам. Ако вземем потребителски кредит за 10 лева и го 10 години, ще върнете, примерно, зависи от банката и зависи от условията, 16-17 хиляди. Примерно. Прибира. Банката. Не плати. Тук е също. Самата е огромна. Долар иена върви нагоре или иената поевтинява, а долар поскъпва спрямо долар. Затова е доста неясна в много случаи. В момента също се държи обратно на всички останали. Кога е в релсите на останалите, са трудно да се предвиди. Росен, ще разбра.
Да, искате да пишете ето тук отдолу има Send to, натиснете Everyone да ви излиза. Към всички да виждат вашите. Росен бра. Поради причина доларина също сме изключили за сега от програмата. Добре, ще го правя супер. Нещата постепенно се наместват, на един път не става. Си веднага, обаче не веднага. Нитко брал си на долари на 100 клипа, чудесно. Къпенхен, тренка се росене, да, но според мен ще направи корекция надолу и тогава 115. Не сега нагоре. Корекция надолу. Според мен поне около 109-50. Да, още по иената има ли? Не види. Това е нищо. Повече 112 е малко. Няма ликвидност за 30 пипа. Разбира пипа и 330 пипа, нали разбираш каква е разликата? 10 торна. Няма повече ще бъде. Според мен. 30 малко. Нали? Така. Според мен не. И после до 112, според мен това няма да стане. Вместо касира, той имаше позиции долу и на горе. Защото този дисбаланс, който го виждаш в момента, той е безкрайен, нали? Това го разбираш. Но той не може да е до безкрай. В един момент много дисбаланса ще се намести. Тоест не може долар иена да бъде вечно обратно на всички останали. Нали? Това да стане. С антидолар движения, всички останали ще тръгне антидолар и приемат. Пора, долар няма как да отиде до 115 и чак това да падне до долу. Защото горе са 300 пипа. За мен това няма да стане по този начин. Но пазара показва. Просто други имате ли? Има ако не продължаване. Чудесно. Прием двойката долар канадец. Тук нещата са доста спореднява. Защо? Ами от тук имаме една вълна нагоре. Ето. Имаме корекция. Втора пък не се копира. Секунда. Да. Ето се. Втора вълна нагоре. Но втора вълна е свършила ето тук и в момента се намираме точно на втората вълна. Тоест, корекция втора вълна нагоре. Следователно, антидолар движението има до потенциал на долу. До 400 пипа плюс над 1 пип.
вече входове на долар каналец надолу. На седмика също виждате това е рейндж, но долар според мен ще отиде долар. Търси само надолу. Защо? Заради петрола, ето това, което виждате тук. Ето. Ще падне. Петрол анализираме и него след малко. След това петрола пада. Виждате, което коментирахме отпред. И озрява за вход нагоре. Но може още малко. Затова долар канадец, тъй като канадеца най-силно реагира спрямо петрол, силно поевтя. Решаваме по някаква част от това движение, но живи и здрави. Нямаше как да го знаем. Така че да ни завършим на графика. Ето го. Това не изключва, тъй като е рейндж. Ясно, виждате. Надолу рейндж, неяснота, изключва се, вълната тръгва от тук нагоре. Корекция. И вече търсиме входове само надолу. За долар канадски долар. Сел. Но не заради лихвата, довече и заради петрола. Но като долар канадски долар търсим само входове надолу, тъй като имаме цикъла нагоре. Ако пуснем Фибоначи на първа, виждате до къде е спряло, до 61,8%. Абсолютно класическо изпълнение. 8 корекция на Фибоначи и втора вълна. Нагоре. На 4-часова графика вижда как има един стабилен тренд нагоре. Може още веднъж ще обере стоповете, ното 1.3750. Защото са влезли на тия кендъл, този спайк надолу, в момента имат някакъв по двипа, с слове над 3750. Да изчакаме още едно избиване на стоповете на 750 или близко до тази зона и надолу. На двойка долара. В графика се вижда абсолютно същото. Нали, в момента сме в засел. Падат само надолу. Но изчакате едно обиране на стоповете от вход надолу. Резултат може да има всеки момент, аз следя нещата постоянно. Си по канали има. Да, на различните рейнджове, различните фреймове се вижда по различен начин и според мащаба. Но където си е рейндж, но леко е нагоре. Виждаш пробив нагоре, задържане, пак рейндж, тук има някакъв спайк, пак ще отиде нагоре, нали? Но най-правилно в момента е да се избият взаимно и ние да влезем от възможно най-доброто ниво на 30 пипа да спестим или 50 пипа. Тези пипа след това са къде? Въпки. Дали? Така. Въпроси по канадеца. На двойката долар канадски долар търсиме само входове по долар канадец сел надолу. Никой лиза нагоре. Петрол е изчерпан, след малко ще го обсъдим и него. Там също ще търсим вход нагоре. Но захваме не бъдете надолу. Готов сигнал и за входове, но очакваме още едно или две обиране на стопове над върховете на двойката долар канадец. Въпрос има ли? Виждате, нещата са ясни. Ето пак да покажа. Виждате две вълни на дневна графика.
Долар канадец само се... Как не е грешно? Ако отиде нагоре, няма да е много. Искам този път, като пуснем сигналите, да максимално бързо в зелено да се влезе, дори в момента. Ще изчерпам. Моментално росене не е само заради петрола на долу, а заради икономически показатели в Канада и други производства, които изнасят, така се каже. Но на петрола им подпомага много икономиката като цяло. Зато необходимо да го вземем като фактор. Канада, според мен, е доста по-добре от икономиката на Австралия. Цяло са зле и ако погледнете Австралия с долар, виждате какво става. Много просто. Така се разбра. Търсиме вход долар канадец сел надолу. Сега изчакваме, не бързайте. Така, продължете с двойката австралиец долар. Както преди малко, фундаментално австралиец не е икономическо състояние. Имат лоши фактори, които влияят на цялата икономика. Като цяло увеличаваща се безработица, поръчки на трайни стоки и така нататък да свързани новини, което означава, че икономиката захва. Това, че като австралийски долар вероятно поевтинява и преди долар нагоре, което е много възможно, се скъпва с пъти по-малко от останалите. Това пипа движение, австралиеца ще прави 35-40 пипа. Това, че не си заслужава да рискува. Преминем на графика. Даже поглъщаш кендъл, спокойно да отиде още надолу. Нито една сделка касирахме по-рано. Може би можеше малко повече да спечелиме, но живи и здрави. Другия път той е подценен. Това е просто манипулация. Аз такова добро икономическо състояние, това, което показва графиката нагоре. Че в момента евентуално селва корекция нагоре. Защо? Защото виждате, че ето кендели, които имаме отблъскване, по-ниски и по-ниски дъна. Това дъно е по-високо от това дъно, значи по-ниско. Това с по-високо, какво да го спре, празно е, като цяло икономически, затова очаква движение антидолар нагоре, дори до тук, това са някъде около 50-100 пипа, но казвам, тук имаме двойно дъно на 4 часа, от тук ще тръгне нагоре и до тази зона, но за менталните фактори, ако технически виждате какво е яко пропадане, антидолар, като следващи сделки, австралийския долар ще бъде изключен. Няма да го търгувам. Тъй поскъпва долара, което също е много възможно, той ще поскъпва с 23 пъти по-малко. Тоест, потенциала при двойката австралийски долар, американски долар е поне 2 пъти по-малък. Сега няма смисъл да рискуваме, като ще имаме 2 пъти по-малко. Нали? Рискува нещо. Дискусията като при митничарите. Вземаме 1000 евро, като му вземе 2000 евро. И си просто там. Вземе 2000 евро. По тази причина австралийски долар изключваме от програмата. За мен също е нагоре, австралийски долар, американски долар. Но ще бъде с темпове без импулс. За да го изключваме него. Видим, така да се каже, за рейндж. Сега е долната част на рейнджа, вероятно ще отиде в горната
Но аз бих рискувал на австралиеца тук изобщо. Американски долар имате ли? Слушам ви. Имате. Едно. Така, календар investing.com, откъде да вземем данни за фундаментален анализ. Те данните са едни и същи. Investing.com е доста подробен, добре описан. Те си останали и си може да ги взе българските брокери на техните сайтове. Те просто да ги копират. Дали Investing да ще го вземете от който било брокер, няма значение, въпросът е да ги интерпретирате правилно. Стоям са абсолютно еднакви. Няма къси на очаквания резултат, който предстоящ и разбира се, предишните стоености също би трябвало да те съвпадат. Не е това. Разбра. Кралица не виждам да има. Продължаваме напред. Двойката на Новозеландец долар. Тук, тъй като смятам, че Нова Зеландия са доста по-добре от евентуално казвам да търсим вход на Новозеландец долар нагоре. От тези нива виждате, че тук е зона 6860, 0,69. Има в стар период от време отблъскване нагоре. Тук имаме подкрепа. Отново щете и този спайк може да се приеме. И тук сме влезли в самата зона и отблъскваме от нея нагоре. Може да влезе в зоната около 68-80, нещо такова. И после. Така че, евентуално може да опитаме нещо на двойката Новозеландец долар, като по това не е, което ще бъде подено и трова, от тук около 20-250, после евентуално ще видим, защото тук е на зона 0,71, 0,130. Толкова голям потенциал като каналеца, защото каналеца най-много реагира на петрола, но ще можем да разделим риска си, като влезем в позиция и Зеландец Новозеландец долар, американски долар, позиция бай нагоре. Тоест тук търсим само входове нагоре. А имаме и завършени вълни. Ето. Едната. Опа. Копирате отива другата. Края къде отива? Новата, която ви казах. Вързани. Разбере. В трейдинга, който да ползвате, най-голямата тайна ще ви кажа. Няма никъде. Те показват едно и също нещо, защото движението на графиката, движението на цената е абсолютно еднакво. Вие как най-лесно ще виждате нещата. На вас лично, вие е най-удобен. Са бавни и тогава се комбинират, нали, от бързи индикатори, заедно с бавни индикатори, тогава търси вход. Но корекция, втора вълна, която отново отива в зоната, дори сега в момента сме в тази зона, евентуално около 0,880, 0,69, което от тук са 20-30 клипа. Вход нагоре на двойката новозеландски долар, долар.
Тоест, нагоре. Часова графика вижда, нали, спада до самата зона, която ви казва. Вероятно ще се опитат. Може спайкче да направи надолу, така да обере стоповете или да приближи. Но след това е графика също. Трябва 200 дневния, няма сила, вече сега тук това надолу е за на ликвидност. Може би още малко, което вече, както ви казах, около 30 пипа. Нека са 40. Може да се търси вход нагоре. И вършените две минеме на седмична графика. Имаме три вълни надолу. Ето. Тук има ето това. Виждате как се препокриват. Сега има някакви разлики от 10 пипа плюс-минус, но тя ги не брегваме. И вълна нагоре. Ето. Ето. И след виждаме какво. Много просто. Ето. Ето го. Виждате. Ето. На седмична графика къде отива? Долу наближава зоната, която ви казах. Те са абсолютно еднакви. И вълна приближава зоната от завършени на дневна графика. Сега има разлика тук между зоните около 20-30 пипа, но това, логи казвам, го пренебрегваме. Тоест, при две вълни на седмична графика, падат с други две вълни надолу на графика по-малки, се дотърсиме само вход бай нагоре. Значи две завършени вълни на седмична графика. Това е много глупаво действие. Можете 20-50 пипа може да спечелите, обаче ви е 10-орен. Това е тъпо да го прави това нещо. При то на седмична графика, падат с две вълни завършени на дневна графика надолу, в никакъв случай няма да търсят входове надолу. Просто няма как да стане. Единствено ще търсят входове нагоре, при обина стопове за последните на стопове и търсят вход нагоре. При завършени, да, възможно е да отиде още малко, да увеличават 10-кратно. Тоест, търсят нагоре. На все три от вълни на елет. Така. Върва срещу собствена теория за циклите на търговия и срещу теорията на Елият, която е от над 200 години. Е лоша идея, не би го направил. Затова, поради причина, която ви показах на седмична и на дневна графика, две съща зона завършва. И тук графика отново търсиме новодец долар с вход нагоре. Горе. Къдем също и от ето горе. Както знаете, идва и летния сезон. Пуска на петрол и така нататък. Това също е в нашата посока. Така си по-новозеландец имате. Така. Не ви си, чудесно. Преминаваме към злато. Нека. Така.
Злато виждате. Корекция. Пак на породен неща и много други фактори. За мен виждане е затворен гап, ето тук. Кой е 84, грубо. Гамен. Гап продължава надолу. Зоната около Болинджер на дневна графика, ето тук. Първо 50, 55 за вход, но не пуснах сигнал, защото виждам, че има импулс надолу. Ето тук. За 40, 12,5. $10. Защо? Защото ето тук виждате тези кидали в стълб. Тук тези отново и те отблъсква нагоре също са подкрепа. И от тук и долния Болинджер евентуално ще търсиме вход нагоре за това казвам достигане на ето тази върхане на гап 12,85, 12,90, което от зона 12,40 са 170, 500 пипа. После видим какво ще правим. Мен златото е само нагоре. Гапа, както виждате и на 4-часова графика, е пазен. Просто надолу направих на 200-дневния moving average и на дневна графика на боцне долния Болинджер и тогава ще нагоре. На графика виждате поредно обиране на стопове. Къде е тук? Обрана после нагоре виждате няма. Пак стопове, пак нагоре никой не влиза. Пак надолу още едно, защото стоповете къде са тук. Отново стопове. Двойно дъно или приближаване малко по това дъно и ще ход нагоре на златото. Може сигнал във всеки един момент. Влезете не е грешно. Движението надолу е силно ограничено. Говорим за $5-6, нещо от този род. Началната зона 12.50-12.55 е подмината. И спайк на едночасова графика, но това нищо не означава. За мен е много възможно да направи поне двойно дъно на или близко до тази цена, която е около 12.45, така като гледам, да. Или малко по-ниско, т.е. зоната 12.40, 12.40 и около 41.2 ще търси нагоре на златото. Как казах, виждате и в момента нагоре никой не купува. Цяло лихвата и пейролса за нея емо бай нагоре. Като над 450-500 пип. На 4-часова графика минимум затваряне на гапа и е тия върхове тук, които видите в ляво. Което е 12,90 или кръгло печалба. Да влизам надолу, това е изключително тъпо. Трябва да се оберат стоповете хубаво, вижда вече почва да прави големи спайкове. Още тон или два пъти и вход на злато. За да очаквате във всеки един момент. За вход нагоре. Само бай нагоре. Което ще бъде подкрепено и долар движението. Така ли по златото? Чудесно. 11.95. Ма го питаш това нещо. Ето тук питаш. Ето това. Следващата подкрепа. Моя седмична графика. Съма подкрепа е зоната 95.200. Защо?
Ето вижте, от тук има отблъскване надолу. Тук кендали има отблъскване нагоре. Тук имаме отново малък тренд нагоре, отново имаме отблъскване от 1200. 200 днес не смятам да стигне това нещо. Но според мен това ще стане от по-високи връх. Той ето затвори гапа. Ето тук. Ще кажем, тогава може да го търсиме до 1200. Но защото виждаме силен нагоре. И ако погледнем чисто технически, една копия. Да. Ако имаме завършени две вълни, отиваме и 3320. Защо ни вълни на мишна графика? Ако ги имахме, тогава са до 1100 е голям. Но състава много по-голям. За мен дори на седма графика 200 дневни moving average е малко 12.40-12.37. Това се окаже доста силна подкрепа или тази зона, да кажем средно 12.40, 12.45 е само. Виждат две малки вълнички, първата вълна. Вълна корекция, втора вълна. Вълна, пак втора вълна. Ако го гледаме така по този начин, по-ясно ще се види вълна. Малко се претрупа ската, но ето. Ето. Вижди? Тоест, втора вълна на седмична графика от две по-малки. Вълна около 12.40 и втора, която приключва с втората вълна по-голяма. Ще ги претрупват. Първата е две по-малки. Така че поради тази причиняваме втора вълна. Затова не мисля, че до 1200 ще отиде сега. От тук. Ще отиде 40 и оттам сме нагоре. Графика вече почва да прави спайкове. Този спайк означава, че някой от сериозно. Сега ще мога повета още веднъж. Още. Ние ще ме нагоре заедно с големите играчи. Тук това преди изборите ли ще се случи? Ами, че не мога да ти кажа. Много е вероятно преди изборите да се случи това движение надолу. Вероятно преди изборите или на самия пейроф може да се случи, което изборите вземе позиции, не го изключвам като вариант. В златото очаквайте сигнал всеки момент. Може да влезнем, може по-късно да ни се даде такава възможност, може утре, мога да ви кажа. Зона ще търсим вход нагоре и според мен е по-вероятно преди да отиде надолу. Ако ще е на ликвидност. Разбрах какво имам в предвид. Доста хората е супер. Ами кофти да се влиза. Зависи от ситуацията. Пък твоята посока. Повярвай ми, тогава най-готино. Каса и чао. Ние като сме премислили нещата предварително и даде добра възможност, просто ще действаме. Ако не, ще чакаме. Какво ще стане, не мога да ти кажа. Действаме по план. И да е изчерпано. Може просто план да евентуално скъпне още малко и това да е.
Нали, цена може да е изчислена, как на долара, така и на останалите. Добре, по златото има ли въпроси? Нагоре на златото. Всеки може да има сила за нагоре. И не товарете сметките. Не виждаш по златото. Добре, нека преминем към петрол. Виждате, на която коментира последния семинар с колегите от Active Trades. 24.850 имаше някакво отблъскване, но нещата продължиха. Може сигнал всеки момент. За мен е възможно. Ето тук едни спайкове. Зоната. Това е зона, която е подмината. Маме вече. Виждате надолу. А преминем седмична графика. Ето е доста силна под времето. Ето този кендъл, тук тези. Отново, ако ще вече сме в зоната и на тези кендали вляво, на седмична графика вече на долния Болинджър, като още сила за още малко, поне обиране на стопове. Ще къде са поставени? Е под тия спайкове. Или на под ето тези спайкове. Цена 46.30, 46.70. От тук ще търсим входа нагоре. По тия върхове около $55. Защото знаете, там е етичната цена, чистовите производители. Това е 800 пипа. Аз бих изчакал поне още около $1 надолу. Тоест, тук в момента е направило, може да се каже, че е двойно дъно, но това е впечатление, че от двойното дъно няма силно отблъскване нагоре. Аз виждам графиката. Ще бира на стоповете под 47.01, които стопове са правени 46.30, 46.70. И она или близко до нея ще е на петрола. Затова и на петролните валути, като са и новозеландеца, да се пробва, ще влезем и на петролните валути и на петрола. Разделиме риска, отделиме повече, от кое по-малко не мога да ви кажа. Въпросът е, че ще направиме печалба. От всички. Така петрола около $1 чакаме надолу и отгоре. Също няма сила за нагоре. И на 3-часова графика. Идва летния сезон, който поскъпва петрола традиционно. Ще има още едно обмен на стопове тук под тия спайкове. Около 46 и нагоре. Това е за въпроси по петрола. Ако имате на петрола, само бай горе. Не. Корари в кола за евроканадец щях да коментирам и нека минем за захарта първо. Захарта забелязвам нещо много интересно. Чакайте само да пусна един ориентация. Следното. Ето графика. Втора лунена.
е само нагоре. Другото виждаме ето тук, къде е втората вълна. То е 15, 15, 25 цента от входове нагоре. Виж, на графика няма. Почваше да прави спайкове, но и не купува нагоре. Около зоната около $15, 5.30 или около 35-40 цента от цената в момента е сигнал за бай нагоре. На графика абсолютно същото, силен тренд надолу. Тук очаквам този кенчуш, който са направили. Отдолу на вълната, виждате точно къде е спряло. Точно къде спира вълната, разликата е 2 пипа. Нали? Едно обиране на стоповете, това ще седмична графика и около зоната около 5-10 да кажем, че не вход е нагоре на захарта. Сега, не бързайте. Това графика виждате също. Тръг плахо, връща се обратно. И графика, разбира се, неща. Така, въпрос. Обемите, Пенчо, са същите другите финансови инструменти. Но, и така нататък, според сметка. Няма исках да ви покажа. Графика при канал, какво се случва. Ето, вълна, коя втора вълна нагоре, която избива на втората вълна и още доста нагоре. Имаме, който не е запълнен. Той е в евроканалец. Това е заради еврото. Иначе петрола още малко ще падне, евроканалец може да отида още малко нагоре. Ето вече е подмината, дори сега да влезете не е грешно, защото евроканалец за мен е само надолу на гапа и до тук. Ето 1,45, което от сегашните нива е 100 пип. Всеки момент сигнал на евроканалец си надолу. Където се търсят входове. Посладския долар. Евроканалец сел. Но, както виждаме, 4 часова графика, мъчено измъчено, но все има потенциал за още малко. Виждате на едночасова графика. Вероятите във Франция ще създадат движение нагоре. И чак тогава, като и вече е готов, както коментирахме, че входове без на евроканалец, входове в сел надолу, като потенциал е над 500 пипа минимум. По този делиме и риск. Това е второстепенните двойки, която ми е от фаворитите. Исках една друга да покажа. Има евроканалец. Ами не, затова няма да чакаме да се покачва и после да я пробваме, защото тренда надолу има една седмична графика. Ето виж. Ето седмична графика. За да надолу захара, още надолу. Два завършени цикъла на графика. Два завършени. Бе горе. Това е много лоша идея. Но да не че противоречи на антидолара движението и на всички останали сделки по план и на всички останали валутни двойки. Защото с долари, виждате. Затова е удачно да търсиме вход нагоре. Да търгуваш това, да търгуваш срещу две вълни на седмична графика. Което като тежест или според мен това е много лоша идея.
Надявам правилно. Сега канадец има ли въпроси? Вижда тук пак но прави спайкчета. Не си? Окей. Това исках да ви покажа. Има гап, който го запълни. Зелената малко е неясно. Канадец иена е възможно да направи двойно дъно около 80. Запитва се да излиза от този така наречен почти канал. Главно канадец иена ще търсим входове нагоре. Защо на долар иена за поевтиняване? Оттупване на иената е около 83 пипа. До канадеца потенциал къпване пипа. Така е 450. Следователно канадец иена е много възможно. Канадеца вероятно бъде по-силен и да разделим риска може да отиваме нагоре, но това все още пак казвам второстепенна на двойка, кои две евентуално двойки да влезем. По канал Руси не виждам. Канадец швейцарец да ви покажа в гъно. Така. Пусна едно болен глед. Химична графика, какво виждаме на канадец? Ето тук това виждаме. За която напилна от тук е нагоре. Ето и тук виждате отборе. Тук отборе нагоре. Тук в тази зона може малко да отиде, възможно е, още малко. И старец за мен е само в на Канада. Да не знаем, че има две завършени вълни надолу на седмична графика. Ето. Опа. Копия е друга. Втора вълна завършена и в момента сме точната на завършването на втората вълна. Той е само бай нагоре на канадец. Дневна графика също виждате, почва да прави спайкове. Края на втората вълна е точно в зоната на съпротива на графика. Ето виждате една вълна, корекция. Втора, това е зоната на подкрепа. Графика и доста назад във времето. На дневника също ги виждаме ясно, те са сите вълни. Ето вълна надолу, корекция втора вълна. Само бай нагоре на двойката канадец швейцар. На 4-часова графика. Тренд много. Още е плавно, няма импулс нагоре. Има още едно обиране на стопове под дата. Ще ни даде възможност за вход нагоре. По тази причина ще можем да разделим риска в второстепенните двойки. Няма да влизаме на абсолютно всички. Може да влезем на една, може на две. Това ще го преценя в движение. Като цяло остава първоначалния план. Търсим входове злато нагоре. Доларски долар надолу. Новозеландски долар бай посока новозеландеца. 5 бай горе. Захар бай горе. Евро посока долу. Сел канадеца. Канадец, което току-що ви показах, е бай нагоре посока на канадеца и канадец иена нагоре, но това ще го мислиме в движение. Така, въпроси. Я да видим това. Ето си.
продължава по план. Около долара ще изчакаме, може и по-малко. Пак ще покаже колко. Всеки момент очаквайте сигнали навсякъде. Ето виждате, златото още малко пъне надолу. Всеки очаквайте сигнали. Мислахте каква е идеята? Обясних подробно нещата, надявам се да сте ме разбрали. Пълна. Те, с които ще гледам семинар запис. И така гледам, че сега доста хора от клуба присъстват, което е супер. Има и мобилните телефони, които са влезли. Каквито и да било въпроси по днешния семинар, веднага ме питате, знаете, че съм на линия постоянно. Въпроси и нещо вие, ако искате да изкоментираме, слушам ви. Не. Ами, лесно. За днешния семинар. Аз за първо има въпрос. Мари. Кажи, за те. Какво? Петрол е ето. На плюс. На пипа си на плюс. Много плюс. Съвети на Петрова Мария е следния. Стоп. И чакай. Пусна сигнал на Петрова нагоре, като обръщаш нагоре. Според мен малко потенциал надолу. Това е позицията. Въпреки но стоп на някаква минимална печалба. Това е вече безрискова позиция. Сторе, разбрахте, да. Стоп сигнала, да, разбрахте. Там е до стоп, стопът е на положителна територия, предполагам. Том се изпраска за последно Петрова надолу за побиране на стоповете. Пусна сигнал на Петрова бай нагоре, за твърдата позиция на Петрова на печалба и обем нагоре. Мисля, че въпроси имате ли? На едно и също мнение сме. Деван, който споделих. Щом си на същото мнение, чудесно. Според мен така е най-разумно. Къва надолу и след това обръщаш със същите лотове горе. Не бързи. Още малко. Слушам. Няма. Чудесно. Що имате повече въпроси? Това за днес. Присъствахте, тези от вас, които гледат семинара на запис, просто може да задавате по всяко време. С вас на линия, разбира се, до линия процент в клуба, в скайпа. Така че сигнали на двойките, които ви писах и на своите инструменти, които коментирахме днес, в един момент. И вас за въпросите, за интереса и за това дени в днешния семинар. Тук бе Стоян Васов. Почти вас приятна вечер.